Инициативата е последен етап от проекта «Спортната история на Русе» на основно училище Иван Вазов, който се осъществява по програма «Знание и растеж» на фондация «Русе – град на свободния дух». Децата имаха възможност да се включат в разнообразни спортни игри и да общуват със своите спортни идоли. Гости в зала Дунав бяха лекоатлетите от близкото минало Евгений Игнатов и Николай Раев и вицеолимпийският шампион по борба в свободен стил Валентин Гецов. Няма по-прекрасно да съчетава два празника. Спортния празник за децата, заедно с Деня на детето и заедно с известни спортисти да предадем своя опит, своите знания, своите изказване как трябва да се тренира, колко трябва да бъдат упорити децата. Надявам се всички други училища да видят, че по този начин трябва да съчетава училище с спорт и винаги когато са в добра симбиоза спорт-училище, винаги децата и са здрави и умни. Проектът е прекрасен и напълно го подкрепям и затова е присъствам тук на това събитие и нека за бъдеще така да продължава. Определено това е много добър пример и другите училища наистина могат да се възползват от него. А защо не и всичките училища или повечето на едно място? Ще бъде голям купон. Целта на проекта е да популяризира ползите от редовните упражнения и активния начин на живот, да се даде информация за различните спортове сред учащите се и да се насочат погледите на децата към повишаване на качеството на живот чрез спорт. Аз оценявам проекта като осъществен блестящо. Според мен се получи много добре. Успяхме в училище, поканихме в училище много именити имена на спорта. За голямо мое удоволствие те приеха поканата. Успяха да дойдат в училище, да се срещнат с децата, да ги мотивират. Повярвайте, тези срещи за децата бяха безумно впечатляващи. Тези велики имена, които дойдоха при нас, просто останаха завинаги в нашите сърца, в сърцата на вас. В празника се включиха ученици от всички класове на училището. Отборите получиха купи за достойно представяне.